Унищожаха рекордно количество взривни вещества и оръжия. По думите на МВР, арсеналът бил достатъчен за голям терористичен акт. При акцията в района на Стара Загора са арестувани 5 души. Застрашена ли е била сигурността ни? Яна Николова разказва. Спецполицаите претърсват 7 адреса. Арсеналът, който откриват, е впечатляващ. Общо 14 пистолети, 6 пушки, 5 цеви, 36 пресовки хексоген, това е взривно вещество, и множество други огнестрелни оръжия и боеприпаси. Такова количество оръжия, боеприпаси и взривни вещества, особено взривните вещества, 36 хексогенови пресовки, които са намерени, са достатъчно количество да се осъществи един действително голям терористичен акт. Затова разследващите не изключват и тази хипотеза. Тръгват по петите на групата преди няколко месеца. Използват и специални разузнавателни средства. Самото количество взривно вещество е, може би, едно от най-големите задържани до момента. Може да си представите, че едва ли е ползвано за лов на риба. При това може да срути, примерно, един жилищен брок, да не кажа няколко. Групата се занимава с изключително опасна престъпна дейност, която може да рефлектира и върху цялата сигурност на българските граждани. От петимата задържани един е познат на полицията, а двама са действащи служители в оръжейна фирма. От полицията отказаха да дадат повече подробности. От свои източници обаче Нова научи, че двама от арестуваните са служители на завод Арсенал. Единият работи в цех за взривове, а другият като охрана.